Това е национал дъст 75. От Гранова надолу посока Марсилия, Ница, Систерон. Само че нещо... Няма го на навигация, тази сега се появи. Бехме на 1300 метра над морска височина. Сега слезнахме вече, в момента сме на 514. Ама тук си е високо, много високо. Камери са служили от тия новите. На навигацията ми дава в момента, че карам в полето. Няма път, няма нищо. Така, вандата, днес е сряда, 24 април, така би трябвало да е. Сега ще ви кажа с точност. Само си намеря телефончето. Да, сряда, 24 април. 9 часа и 7 минути сутринта. Тук отляво е гап, нека е там на може би между 50 и 100 км е гап. Минавали сме от там. Тук между другото аз за първи път минавам по този път. Такива завои, такива баири, добре че съм лек, аз съм с едни тръби. 2 тона и половина е товара и камиона му е лекичко. Ако си 20 тона тук е... Много тегало. Карайте 1,3 км. Сега чак и пътя на навигацията. Ще им прави кляка тайма. Камери тук, готините. Thank you.
Иначе тук е много красива ръката. Да, навигация нещо се смета. Не ми да. В момента пак да, че съм в полето. Вземете следващият коляк за вод. След това завийте. Пригответе се да завиете наясно наляво след 600 метра. Гле, какво ми дава да направя обратен завой? Карайте 5,1 км. Добре. Ще карам. Е, точно такава навигация си купете. Вземете следващият ляв завой. След това завийте надясно. Наистина, наистина. Много готина навигацията. Пригответе се да завиете надясно след 210 км. Красиво тук в дефилето. Долу ръката, каква е готова.
ха, то Ягуар, що са го изфърлили така? Джага е много яка кола. Много ме кефи. Ответе се да влезете в колелото след 800 метра. Ягуар направиха дизелова. Те всъщност отдавна имат дизелов вариант, ама т.е. двигател Ford. Те, нали, Ford ги купи Ягуар. Много отдавна. Та имат дизелови Ягуари. Дизелово Порше също има. Не знам Ламборджини и Ферари дали ще пуснат дизели, ама много силно се съмнявам. Пиш. Ай, бандата. Много весело и умната и така.